Това се целя. Тодор е виноват. Гошо! Тази е ваш. Дай, Гошо, дай, дай темпото. Окей, бързо. Берг, стана ниско. Окей. Да. Тръгвай, Мишо! Там, Мишо, мина! Гледай, Мишо! Играеш! Ради, остани. Хайде, завършвай. Браво, бе, Ради! Добре, добър удар! Браво, Мишо! Добре, Андрей! Мите навътре към 15, Мите! Ето дойде! Берг не в средата. Мите широко. Там. Не назад. Ляв крак, Берг. Митко и Берг, внимавайте там ляв крак. Андрея, лав плес на кони. Там се тръгвай. Скорост! Няма скорост! Сега! Ай, сега! Крак! Добре! Добренка! Още по-бързо се освободи. Берки емо. Ради да отива. Прекиля, остани на отбита. Мите! Това навътре към...
Берк, не бързай. Страхил не е готов. Страхиле! Далеч си. Андрей, горе с тялото. Има. Ай, с тия сте ръкомахали пак. Стана им. Прия Берк. Спряло положение подавай да ли те спре съдията. Мишо, тръгвай! Сам, имаше му! По-бързо МК, гледай! Ради, отвори още. Отвори Ради, ето Търсия. Не влизай бе, Енка, дръпни се бе, ето го! Емо, ето го! Добре, не слагай ръката, Страхиле, излишно. Заставайте на стена, тримата атакуващи. Тримата атакуващи на стена, Андрей. Страхил да е отзад. Бог да не прави. Емо до линията. Ради, тук гледай човек. Обърна Берк. Влез от другата страна на момчето, как го пазим? Влез отвътре. Стъпваме. Хайде по-живо, бавно е, не сме готови. Енис, не си готов. Да, окей, тръгвай Енис. Енис задгър. Мите, влез, Страхиле, влез, далеч си! Страхиле, много бавно! Празното! Окей, търсиш вече друг вариант. Мите широко. Ей, Митко! Погледни насам! Стига на половин метър! Тук да не имаше, емо спокойно! Лесенка, запази я с цялото. Пази я. Добре. Ради. Светвал. Не, Ради, не! Къде отиваш? Ради! Централен защитник, бягай! Защо отиваш? Ако случайно се обърне и да ти е центъра покрай тримата. Андрей, не сега, когато изнасяме топче. Искай, Страхиле, отлепи се! Тръгвай, Мишо! Страхиле, тръгвай на къса! Не се движите двамата. Андрей! Добре. Дай ни, сега всички! Берк долу вече. Браво, Андрей! Лъжи! Гол, ама в другата. Страхиле, прибързваш, малка вратичка. Трудно е. Влезте още с топката и търсете зад гърба подаване. Страхиле, 15, слизай, Ради, слизай! Барай го да ни е ритъпте. Браво, МК. Страхиле, отлепи се. Берк, бързаш! Ти си, Страхиле, ти си. Бавно, сега си се пазил. Тръгвай, Мишо! Решавай! Берк! Пише, що навътре? Бутай и центрирай там! Къде влизаш? При Страхил и при Енис и при Андрей влизаш. Добре. Сам сваляй и тръгвай. Айде, не на място. Давай. Бягай. Не мога да ти стигна. Да, така. Айде, гледай. Как бягаш така е? Браво, Мите! Емо, айде викна ти! Енис, сам. По-бързо, горе главата, смени посоката, гледай диагонал, айде идеално. Така. Мишо, играй от нашата.
Сам си. Тръгвай, играй там 1 на 1. Страхиле втори. Страхиле! Ради насам, Ради тук гледай. Берг, линията, Берг, без фал. Страхил и Мишо движение. Ари Страхил в краката, Емите. Без фал. Скъси, Енис. Стига си се пазил, бе. Дай. Страхиле. Обратно можеш. Енис, широко дръж сега. Широко, бе, Енис. Дай му ръка, Страхиле. Страхиле! Дай му ръка. Енис, много бавно се случва пак всичко. Разминалата с двойно подаване, защото се пазиш да не те ударят. Страхиле, давай към защитата, Ради насам, ела насам, сега ще ви прехвърли Берг. А така. Стъпваш. Ти си, бавно! Пак изключително бавно! Виж какво става, ето. Ставай, Ники. Идвай, давай. Няма хора. Емо искай, Берг искай. Спокойно, разпределете там. Горе глава. Андрей, Мишо търсия! Може! Страхиле, задръж! Браво, Алекс! Ради ще дойде, Ради! Добре, сам, лъжи! Решавай! Добре! Вкарай я! Страхиле, вместо да ръкомахаш, вкарай я на Андрей, не може да я биеш! Андрей е сам, пусни му той ще я завърши! Айде с лице, Страхиле, с лице! Добре! Допред! Да! Славно, Страхиле! Корнер! Страхиле, още малко назад. Айде сега 15-ти, Страхиле. 15-ти! Първа, нападател. Нападател, бе. Андрей, виж Ник. Браво, Андрей. Добре. Нападател, не халф. Веднага зад гърба на техния халф. Той го нямаш вчера на тренировка. Така е. Сам. Широко. Спокойно. Нападател трябва. Гледай. Мишо широко. Много си вътре, Мишо. Горе главата. Браво. Окей. Добре. Берг, не борба. Берг. Отстъпи да имаш позиция. Така като залепиш, той те знае къде си. Не му залепи. Мите, отстъпи, бе. Засада има ли оттъч? Андрей, включи са. Пази я. Сега. Давай. Браво. Мишо, зад гърба им, Мишо. Ради тук. Сам. Давай, Андрей, включи, тръгвай. Айде бе, Алекс. Давай бе. Така е, бе, ще ви пуска, така е. Богдане, играй с нея. Браво, МК.
Богдане, следи мача. Разсейвай, Андрей. Разсейвай. Горе, Сакиля, с главата, не с крака. Андрей, Давай. браво, Андрей. Дай, сам. Добре, Алекс. Добре, Берко, отивай. Естествено, Берко отива да изпълнява. Червен му дай, червен. Той му фана да ни пати, картон му да. Право, това положение го спира. Той ще да се вкара. Интересно е да файлиш преди това тук. От тази страна. Прескачането си и те вашето вдигна крака на рамото му. Двамата скачат крака му на рамото. Трябва да свири това файл. Те имаше файл преди това. Има, Те не свирят тази и не се обаждаме сега. Ради до седми. път както такова и да не, ти вече си майстър, човек. Ай, концентрация, давай концентрация, деца. Дай, Андрей, дай Никита. Вътре Страхиле. Дай, Ради. Готово. Напред, нападател. Браво, Мишо. Окей, ама нападателя търсете, деца. Андрей, още малко, 2-3 крачки още. Щом не ти я дават, не се показваш достатъчно. Айде. Мите дълга. Страхиле. Давай, позиция. Мишо, никой не пази, ще стопи. Добре, Берг. Емка, там остани да изнесеш. Имаш Емо. Влез. Там. Ето го, Андрей. Тръгвай. Страхиле, търси я. Добре, дай, Алекс, преса. Готово. Да. Дай, така. Подаване. Добре, тръгвай, Мишо! Давай! Нека влизай. Айде. Браво, Андрей! Давай. Добре, Мише, прибързваш се едно центриране. Отивай, Мишо, ти! Мите, отивай! Така, Ради, седми, Ради. Няма никой зад него да го бъде. Ти си Емо. Берко, отвори сам. Браво, Емка, добро подаване. Добра идея. Ради, тук гледаш сам. Сам. Широко, не вътре. Бойно, давай. Дай, Андрей, прес. Биги. Лъжи. Добре, браво, Ради. Играем, Мишо. Обратно! Добре, Мише, опитай се още ти да я завъртиш към Алекс и към Страхил. Страхиле, вътре, Страхиле! Сам, сега. Но. Ради, нападателен, там я давай. Андрей, давай. Сам! Давай, Андрей. Берг, внимавайте тяхна. Давай, Андрей. Имам ли топката ти да си веднага, бе? Ако може да се обърна, гледай, топката се разиграва от тях, гледай се, централен ще бъде. Това е позицията. Айде, Може да се обърнеш, тръгвай направо, да се завършва, да не връщаш. Вече се защити. Добре, Андрей. Имаш така. Окей, идай Ради. Добре, идва. Не се страхувай. Добре, тръгвай, Миче! Обратно! Браво! Още! Добре. Добре, смяна! Борко! Влизай, Андреева! Играем! Миче и Берка, айде внимавайте! Няма сигнал, смяна вие спинкате! Богдан, няма как се обърнеш и да я гониш тази топка.
Не баскетбол. Андрей и Страхил идвайте. Добре, Андрей. Го спрях. Гледате съдията. Не е свернал. Срещай! Софи Нейкет, Мишо на стена, тримата. Не се крий зад стената, да виждаш постоянно топката. Богдане, Богдане, ела една крачка наляво. Така, имаш време да се придвижиш. Го иска. Спокойно! Пак ако трябва, Мите! Мите, пак я завърти, бе! 15 топки загубихме там по един и същи начин. Софи 15. Обратно! Един на един, смело на скорост! Давай! Ай, Некит! Защо натам? Там са трима сини. Тук няма никой. Там и към вратата. Не. Пазете си хората, трима сте. Айде! Мишо, ще дойде. Срещай. Берг, дай на Мишо. Мишо е сам. Добре, нищо, другия път може пък да... Съберете неките, Мишо, много сте широко, не можете да си помогнете. Айде, отива, Алекс. Софи 15, така. Дай. Сам, дрибъл. Добре, може и да тръгнеш тая, Берг. Избирай там. Мите, средата пази, Мите! Ето, пак мина. Първа, Борко! Браво, Мишо. Сам си. Напред, сам си. Гледай и решавай. Айде, бавно е, събра ги! Алекс, абе не можеш да чакаш 15 минути да играеш един на един, бе. Или играеш на скорост, или вече търсиш вариант. Сам, гледай. Пазвай, Алекс, Борко е сам. Никой, Борко. Мите, събирай си там диагонала. Не да се протягай. Събери, бе, Мите. Софи, бягай оттам. Софи, отивай отпред. Отивай на отбита. Сам да реагираш на удар. Хващайте високите му и Берг. Мите, пусни гредата и да скочиш и да я вземеш. Софи, гърба ти! Мишо, ти си! Софи, гърба ти! Стига си оголва гърба! Софи, защо постоянно има зад теб, човек? Защото гледаш топката. Огледай се! Защита играеш. Едно и също. Горе глава. Нападател, елементарно. Айде де. Сам Мишо. Дай му я. Бавно, Мите. Много бавно. Не ставай. Смене, Алекс. Стахиля, ставай и смене Мишо. Алекс и Мишо. Смяна. Път ще влизаш.
Бъда много лошо. Стоп. Инес, 20 номер фани. Пал нашо. Берко, отивай. Добре, добре, Софи, така. Само другия път не слагай ръцете, ако не се стои. Берк, кари, Берк, давай към Страхил, давай към Страхил. Хайде де. Берк, мени, не. Софи на отбита отивай. Ради бавно. Гледай! Ради, айде, Ради! Ляв крак! Ради, близо! Времка, само моторите стигаш в последния момент. Ради 3 подавания, нито един път не погледна да й дадеш на отбита. Имаме човек да я завърши там. Борко! Мите, подай на Енис, бе! Следни! Да, може. Давай, Ари, ставай! Ако те боли, оставай на Берк. И изплюеш сега. Страхиле, отивай там. Давай. Търсете си позиция двамата. Винаги вратарят да се атакува. И засадата. Страхиле! Да, окей. Енис може и да я пуснеш зад стената. Копния само над стената. Той ще я вземе. Не на Страхил, зад стената. Паса е в празно пространство. Мите широко! Там е Емо, Мите, нямаш работа там. Софи! Сам, стъпи! Айде де! Пробивай на скорост! Горе, Берк, сега! Браво, Берк! Добре, Берк, окей. Скъсяваш само, не така. Скъсяваш и задържаш, не се хвърляш. Обратно, Енис, мъртни се обратно, бе! Енис, виж коя част на терена си, бе! Вътре, Ради. Сега, дай. Хвърля на скорост, това е ясно, че ще лъже, здръв е. Или ще я даде назад, или ще лъже. Ще даде назад, не е твоето. Бавно, Борко!
Берк, не закъснявай. Тръгвай навътре, хайде гледай. Тръгвай, Страхиле, чакай бе, сам си. Тръгвай, Енис! Стига на място! Абе, Инка, абе, заминавай там, Страхил получава топката, давай зад гърба, не се движиш. 2 минути имаш, Енис. В 15. Страхиле, играем. Добре, Борг. Айде. Защо си пак вътре? Софи, не залепяй! Няма преса, че да залепяш. Ти те искай! Берк, намали крачките сам си. Бавно! Много бавно пак! Енис, нямаш работа да играеш дясно. Виж какво става. Гледай. Ела тука. Къде? Защо се ръгаш там? Ела насам. Нека те да си играят там техния отбор. Абе, ела тука, бе! Остави ги! Ей, сега ще влезеш в защита. Бягай на тъча! Диагонал! Или глупост. Влиза, Енис. Енис! Главата! Отивай, бавно е! Мише, давай, Мише, бавно, Вите, бавно! Ето, разминаха те веднага. Празното! Сам завършай. Не я прибирай. Формация. Енис засад, гледай. Къде отиде пак, бе, Енис? Страхиле, 88-ми! На никой! Прибързвай там, освобождаваш се, Енис! Освобождаваш се, дрибъл по диагонал, привлечи вратаря, привлечи защитник. Тогава ще решиш. Дай, Андрей! Ребер. Мите, футбол, не на тъча! Мисли за футбол! Пак Мише! Без Фалберг. Не се литвай, Страхиле. Гледай. Дай, Енис! Дай, бавно е! Дай, Мише. Готово. Ради!
Подскок, Ради! Подскок и посока! Енис да скочиш! Мите, ари бе, Мите, ари не се сърди бе, давай бе! Позиция! Скъси, Страхиле, скъси, да! Браво, Андрей! Браво, дай! Мише! Окей, пак Мишо, дай Мите! Тръгвай, Енис! Браво! Дай, Андрей! Андрей, бий го! Енис празното! Берг даже зад гърба трябва да Енис трябва да тръгне. Мишо, стани да. Стани шо. Айде сега стани. Гледай! Бите, преса! Браво! Спокойно, може и отзад! Добре, Мите, Страхил да е бит. Добре, Мите, окей. Мите, това е, Мите. Като има натиск постоянно, той ще играе с едно или ще го пусне, или ще го свини в сон. Без да са бити. Да го е страх да се обърне и да играе. Това широко. Дай! Андрей излиза! Изчакайте Андрей да излезе, Енис! Ради леко, Ради! Енис! Изчакваш Андрей да излезе тогава вие! Това е идеята! Мите насам! Сам си, Мише! Сам си! Дай! Мише, защита, бе! Къде отиде, бе? Не, пускай там! Страхиле, вътре да се покажеш, Страхиле! Скъси, Мишо! При Страхил трябва да си! Мишо! Правяме за защита, веднага там. Сега стой вътре. Андрей, не на крак. Браво, имаш! Празното, да. Дай, Страхиле! Давай, Андрей, дай! Дай, Мишо! Времите! Страхиле, средата! Не идвайте! Не! Не бе, Тяна! Да, Мемо и Берг, имаш вътре да има трети, Андрей. Браво! Бъди, ако не можеш. Браво! Добре, Мишо! Айде! В момента, в който трябва да знае кои се Андрей, вратаря сам. Само вратаря. Стой, почивай. Ето, сега. Стой, Тяна! Тяна! Стига си падал, бе! Прекиле! Средата, тая топка е твоя. Тая трябва да можеш да я пресечеш без проблем. Не дей да ходиш по тъчовете. Тръгвай, Андрей. Ари, спокойно. Добре, горе глава. Елементарно. Окей. Там. Сам. Добре. Сам. Айде сега.
Това засада, ей! Ти ще гледаш ли? Одей, дуспани, свириш сега засада, го отпишеш гол. Пак ти и простотиите. Засада чиста, бе, двамата са прибраха, остава детето отзади сега да стоят да се обаждам. Дай ми ще. После ще видим, сега не можем да гадаем. Аз го гледам тук на живо, че. Да, после ще го виждам. Давай, Андрей! Давай, Мело! Давай! Добре, бързай. Добре. Не насам, обратно Страхил. Ай, Андрей! Играеш, пиши вътре. Мишо! Айде, една кратка! Браво, Емо! Енис, влез! Влез да я запазиш, Енис! По-бързо! Дрибъл, Мите, дрибъл! Добре, Мите, сам, гледай! Бутай! Беше на спорти! Чета, сега, кой го каза това му? Вашия отбор! Не, някой от вас ще викне. Ай, не ми си карайте така, бе. Дърчо. Стига, играйте в футбол, деца. Не идея да държиш тон на по-големи, не е възпитан. Боги, играйте си играта вътре. Сега си панаири, правите на 10 години деца. Пише, ела смяна! Пишо! Алекс, айде, там играем. Играеш, Андрей, ставай, реакция! Емо! Так без топка, играеш! Ени, Страхил, Алекс на стена, тримата. Не, дай му стена, ама ти съм. Тяна, айде прави стена, бе! Не се крий за стената да виждаш топката! Там пуска Емка, играем, Страхиле, играем, Енис, играем, айде! По-отговорно! Тутай! Андрей! Да! Айде, Страхиле, пак те размина! Добре, Мир! Дай, Алекс, ти си! Да! Горе главата! Давай! Преди да те ударя, да си паднал. Играй, не ме гледай! Концентрирай се вътре, ако не излизай. Ще ми изкарам всичките, ще играя само с Страхила, Емо и Дуер. Андрей, обратно засажда. Сам си! Ето го! Добре, мина. Енка долу. Търси или Страхил, или Андрей долу по земя. Добре. Хайде, Страхиле. Енис! Се извиняваш след матча. Стига до средата. Хайде. Браво, Андрей. Имаш право. Обратно. Стъпи. Алекс. Браво, Андрей. Браво ги поставя. Не назад. Айде, Андрей! Напред. Давай, тръгвай! Играеш. Стига, ти ли е срам, бе? Не да ме е срам. 12 годишен си. Държиш сметки на всички, на съдията и на треньора, сигурно и на треньората на треньора. Сериозно? Много лошо. Да, браво, Алекс, добре. Бягай, Алекс. Ръката, Алекс. Добре. Играй. Имаш. Играеш. Един на един. Добре, браво.
А? Сам си. Диагонал може. Добре. Абе, минимум зад гърба да си търсим диагонала там, е. Стига си спал. Ради близо. Ради близо. Алекс, елементарно е, долу, не нагоре, айде, защита, защита. Мите, диагонала, гледай. Добре. Гледай си противника. И линията на защитата и противника си гледай там. Добре, излез ако е в игра, окей. Мите полуобърна там да избиеш. Смело, Андрей, смело. Сам! Айде! Давай сам! Себе! Саде, търсиш Страхил. Или най-добре тази да я оставиш на Страхил и ти да тръгнеш дясно. Да имаме вариант дясно. Смяна. Страхиля, ела. Събирай вътре, Алекс. Падател, добре. Сам напред. Окей. Добре, ставай. Берег, давай. Не, Мите. Неките ладя. Софи, влизай. Чакай, Берг, чакай. Софи, влизай. Играй, Минис. Софи там. Алекс, внимавай. Защита, Алекс към Софи. Софи, средата! Бягай от тъча, да. Така, ето 8. Без ръцете. Добре, пак не го изтървайте. Добре, Ради, добре, позиция, Ради от вратата. По-смело, не така. Сега. Без фаул, добре, Берг. Браво, напред по тъча. Браво, Мите, дай. Андрей, имаш? Браво, още. Браво. Айде. Добре, искам да погледнеш само, добре. Андрей, вече към аут линията, Вече зад гърба им към аут линията, Андрей, той там. Ели с краката. Инстаграм маниак е. Точно на гърба. Окей. Диагонала, Мите сам. Давай. Алекс, тялото да сложим. Софи, покажи се и ти. Ще дойде Алекс. Софи, вътре. Играеш, Алекс. Сам, мина. Гони. Давай, Андрей. Да. Мите не се фърли. Обратно. Смяна. Митко, Денис и Андрей. Алекс, че ви десен кран. Да, помагай на Алекс.
Софи! Така. По-бърза реакция там. Браво, МК! Идеално! Идеално, Емосовче! Още по-бърза реакция в средата, айде! Борко по-близо, Мишо е тук. Отиди да изнесете. Страхиле движение, Борко движение! Браво! Ина! Окей, дай му ръка, Мишо. Алекс, подреждай до Берг. Помагайте си там двамата, айде. Диагонала между вас да не минава. Нека да я получи на крак, Алекс. Ляв крак. Не внимаваш. Мишо вътре, Софи вътре. Дай. Сам. Добре, дай Борко! Браво! Добре, Борко. Добре, Софи и Мишо, така, айде пак, подреди се. Страхиле вътре съберете към Софи. Борко, там спираш. Софи вътре. Закъсняваш. Алекс, трет. Кой е Алекс? Така. Софи. Айде. Пускай долу, играем. Айде да видя кой иска. Добре, Тяна. Влез, Страхиле. Запази я. Борко, искай. Страхиле, играем. Софи не там. Средата. Ради защита. Местим Алекс. Ляв крак, внимай. Окей, дай Мишо. Имаш. Сам Борко, двама на един. Браво. Дай. Дай, Мише. Ради не. Сега. Браво, Радка. Емо близо. Без фау. Алекс, гърба. Алекс, не излизай. Гледай там, не излизай. Алекс, не отваряй. Събери към Берг. Емо, далеч си. Сам, решавай. Събра ги много. Софи търсия. Добре. Браво. Алекс, удар. Дай неудобно. Браво. Дай, Алекс, защита, Алекс, зоната. Софи, зоната. Берг, пробвай. Окей, Берг. Алекс, защита. Мишо, влизай да скачаш. Софи, остани, Страхиле да скачаш. Софи, отбита там. Софи. На цялата линия. Непрекъснатата линия, Софи. Сега! Да! Браво, Емо! Широко! Мина! Више помагаш! Алекс, човек! Берг, срещай! Добре, Берг! Мишо! Тази топка в средата ти ли я подари? Не. Оттам идва грешка. Тази не трябва да е в средата. Берг, дай му ръка, окей. Давай, Фауев, дай му ръка. Мишо, не в средата. С гръб си нямаш информация. Те идват от средата. Прекарай му в близката страна. Заставайте на стена всички. Мишо, Страхил, Алекс, отивайте. Добре, Берг, Алекс, човек. Борко, отивай на стена. София, ела тук отпред. Емо, събери към стената, МК. Събери към стената. Алекс, събери към стената. Стоп, така. Тяна надясно.
Софи на отбита. Софи при Оги. Ляво, ляво, ляво. Берг, слагаме ръцете и го държим на разстояние, не го бутаме, не му правим фаул. Софи, Софи, реакцията! Окей. Тяна, имаш Берг! Спокойно, Берг! Пробвай да я вземеш. Не назад, Мише, не назад! Мише! И то по-добре я оставиш. Виж сега къде е тъча. Казах ти, играй от нашата. Горе! Добре, Борко, тялото. Сам! Сам! Борко, запази я за момент. Запазете я! Не се пази, не се пази. Дай. Тя ти удря, бе. Предавай я. Добре. Мина. Аре, петна! Какво, виж ли, ето? Айде, тук вътре. Браво! Снимаме ги. Давай. Мишо, ела. Помагате вътре сега. Борко да излезе първи. Даже и да я предадат страни, не е проблем. Нека Борко да излезе, тогава вече ще отидете вие. Ако ти отидеш, може да ви хванат на както създат. Аз седях, че седях, го знам. До номер. Софи ти. Ти си Енис вече. Софи вътре. Стимен. Кой иска? Долу да играете. Пак ако трябва тяната. Софи диагонала към защитата. Ради ръка. Стивай. Софи, губим топката. Веднага крачка с левия крак там към защитата. Да блокираш. Ще служи нещо. Ветровка нещо служи. Стъпи! Не, Алек. Не в средата. Без фаул. Спокойно. Енка, ела тук. Ела. Ето тук, ела. Ето. Ела. Няма как да стоиш вече. Щом си 4 Пробиш! Сега, Емо. Добре. Емо, свири, бе! Няма да върни свирката, играй! Марко, ще скарам нямата пусна повече. Стига си се занимава с менята. Страхиле, да, ставайте! Ени, заставайте! Двамата! Борко, отивайте, Софи отпред! По-близо! Енка, на пръсти! Енис! На пръсти и напред! Тяна, много се криеш! Тяна! Добре, дай! Кой двамата се дърпате, бе? Кука е, дай! Кой да е? Вземи вие се дърпате.
играй ги на един. Хора, браво. Браво! Засада, бе. Как засада, бе? На кой? Играйте, Борко излиза! Борко излиза, Страхиля, ти! Страхиля! Софи! Дай, Ради! Готово! Дай, Софи! Софи, ляв крак слагай! Елис! Софи, местиш ти, Софи, местиш! Така, окей, давай, ситни крачки. Да не ви върти, дръжте го там! Софи вътре! Софи, там остани сега, Емо е ангажиран с топка, там остани, влез, влез, Софи! Отлепи се! Добре, Алекс! Браво, Алекс! Браво, Алекс! Берк имаш, Софи! Софи, отлепи се! Дясно крачка, да. Софи, Софи, отиди! Берк! Берк! Ами той е на пътя на топката. Ето е Софи, това си играем там. Алекс! Окей, запази я. Да. Удобна? Не, на никой не е ритъща. Браво! Имаш един! Борко! Добре! Софи! Когато ни пресират единия централен, отлепи се от човека си, отлепи се към нашата врата, за да влезеш там в разиграване. Може и на тяната да я дадете. Ти сиени, Софи вътре. Сама, решавай. Добре, пак да я вземеш. Пак да я вземеш! Борко, само ти застани. Прибери ръката отзад. Отзад ръката. Да. Енка, влез при 20. Свърши, влизайте всичките.